Казвам се сестра Јола, поне на кратко така, ако не Јоланта. Българија сум од 1999 година. Преди години, когато влязох в монастира в Италија, където заврших университета и където бях, се отвори мисија в Българија. И така в продолжение на 2 години, по 2 месеца идвахме да учим езика и да се запознаем с реалноста, с менталитета, с това, което можем да намерим. В сравнение с това, което за мене, например, беше Полша, която, нали, е много, всичките селата са с много къщи, с много хора, градове са пълни. България в сравнение с това ми изглеждаше празна. И все пак хора, където ги намирахме, ни приемаха с една голяма усмивка и с голямо сърце. Знаехме, че и по време на комунизма, нали, имаше сестрите от Нотр-Дам де Сион, така че те имаха колеж и много жени, които срещнахме, първите, които срещнахме тук в Русе, бяха тези, които излязоха от този колеж. И тогава те с техните спомени някак си, нали, в нас виждаха тяхното минало, това, което изживяваха с сестрите. И наистина от тяхна страна беше много мило. Те повече от тях говориха и френски, така че и комуникация беше малко по-лесна. Това е детска градина и начално училище. Не, че има наблягане на религия, по-скоро на ценностната система. Децата, които са при нас, не са католици. Това са децата от града. Какво ни дава една голяма надежда и една голяма радост. Тези деца по време на пребиваване при нас е нормално, че те разказват, доверяват се, защото в тях, нали, виждаме и развитие на самата България. Защото те са едно бъдеще. В вашата биография в какво се превърна България? Сега, както цяло, мога да смело да кажа за къща, за един дом. Чувствам се добре заради добрината и благоразположение на хората. Така че тяхната искреност, благоразположение, това нещо ми дава и сила, и радост, за да мога да бъда тук.